Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선호해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해. 그런 선호해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남 스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남 스타일. Браво! Уважаемо жури, какво мислите за изпълнението на Ива и Калоян? Господин Евтимов. Направиха много оригинална интерпретация на Gangnam Style. Даже много се радвам, че не танцуваха Моля по-така стегнато да коментирате. точно по клипа. Не танцувахте по клипа, което е много хубаво, защото той е прекалено преекспониран вече този танц. На мен специално ми хареса танца, защото те го направиха оригинален, изцяло техен. За мен танца е супер. Госпожо Сечанова. Танца много ми хареса и определено бих ви дала шестица, но няма да го направя, защото мисля, че сте извън задачата. Тук в случая не може да кажем, че са извън задачата, защото това им се падна. Такъв им беше късмета, те си теглиха жреби. Не знам Gangnam Style какво в случая какъв народ изобразява. И всички сега свързват Южна Корея с Gangnam Style. Това, че сега го свързват, може би не е традиционен южнокорейски танц и затова съм съгласен, но не бива да им давате, да им намалявате оценката, защото все пак така им се е паднало. Те са прекрасни, как танцуват. Да. Но не знам, това е моето. Коментирайте танца, а не казах, дали че са отговаря на прекрасни, че танца много ми харесва. Добре, господин Илиев. На мен лично много ми харесаха наистина, не етнически танц, но вие направихте невероятна трактовка, много танцувахте, много музикално. Ива, благодаря ти, ти танцува днеска. Имаше точно тези звездички и искри в теб. Танцувахте. Браво! Нека да видим оценката. 6, 5, 6, 5,67. Това бяха Ива и Калоян.